Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Георги Николов ни връща много назад в годините и търси разказ за трагичен инцидент в Люман през 55-та година. Това е една от най-черните страници в цялата история на автомобилния спорт. Мисля, че много голяма част от хората знаят за тази невероятна катастрофа на Пиер Левек, един френски пилот, който кара Мерцедес, един от най-силните автомобили в онази епоха 300SL. И става инцидент, който в немалка степен обаче е причинен. Той излита на централната трибуна, става финалната линия, не в вида, в който трасето в Люман е днес, разбира се. И при влизането в бокса на Ягуара на Майк Хотън, просто има едно отваряне, няма достатъчно ясни кадри, но все пак Майк Хотън в една или в друга степен, карайки Ягуар после световен шампион с Ферари, но така, зад него пристигат автомобили с много висока скорост и Левек просто тръгва в страни, излита в трибуните и буквално помита над 85 човека. Мисля, че статистиката е много спорна, колко са зрителите, колко са маршалите, пожарникари и всичко останало, но просто касапницата е ужасяваща. Тъй като в автомобила му има и гориво, то се разлива, гори. Просто страшна е гледката и има много вече допълнителни събития, информация за това, примерно упреци към организаторите, че не спират състезанието. Организаторите години след това отговарят, просто то е дълга поредица от всевъзможни елементи в цялата катастрофа. Те отговарят, че ако са били спрели състезанието, може би инцидентите и смъртта ще бъде още по-голяма, защото така успяват ранени, примерно да ги извлекат, да ги изпратят до близките болници, а ако бяха спряли състезанието, всичко се запушва, нямаше как това да се случва, пожарни идват, за да гасят огъня, просто при евентуално спиране щеше да е, може би, още по-страшно. Сега друг упрек има, разбира се, и към самия Хотън, който пък загива също няколко години по-късно, след като става световен шампион. Има към страшно много така елементи, които от днешна гледна точка няма как да се случат, мрежи, предпазни за зрителите и всички останали елементи, които тогава просто не съществуват. Факт е също така, че след този инцидент в много голяма част от Европа автомобилните състезания са забранени. Има така пропуснати гран-прита в множество държави. Любопитен факт е този, че в Швейцария, например, буквално до сега надпревара в Формула Е в Берн, всъщност нямаше, никога не е имало автомобилно състезание отново на високо, истинско ниво в автомобилния спорт. Окей, има ретро паради и различни други събития, но не такова класическо състезание. Швейцарците много, много дълго време имаха тази забрана. Това е Люман 55-та година, е наистина едно ужасяващо събитие. Има много подробни така анализи за събитията. Естествено, търси се дали има повреда в колата. Тя е напълно горяла след инцидента. Няма никакви доказателства, че нещо подобно е причинило. По-скоро това, така, как да кажа, разместване на автомобилите на старт-финалната линия води до този ужасяващ инцидент. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.